Здравейте пак. Николай Спасов, доктор Николай Спасов, който е директор на Национален природонаучен музей. Така, здравейте. Да. Добро утро. Добро утро. Както и Виктор Видас, който е творчески директор в агенцията, която е направила кампанията "Подкрепете знанието". Добро утро. Здравейте и на вас. След малко ще видим каква е тази кампания. Много смешни плакати, които къде всъщност могат да се видят? Къде ги поставихте? Ами, в по-големите градове на България могат да се видят като външна реклама и също така в някои списания. Макар че на всички много ни се иска това да е една много мащабна кампания, в края на краищата тя няма чак толкова много позиции, но въпреки това, че не е заляла България, само на определени места може да бъде видяна, така доста добър отзвук има сред хората, което се вижда и по тези... Да, в момента виждаме не плакатите на вашата, измислени от вашата пиар агенция, а това, което са пратили различни хора, които са решили също да се забавляват по този начин. Видях един плакат на Чарлз и Камила, Powerballs, така се казваше. И надписа на плаката беше: "Ако искаш да видиш истинска Камила, ела в музея." Всъщност това е и мотото на кампанията. Това е на всеки плакат. Ако това е представата ти за еди кое си животно, ела да видиш как изглежда или растение. Всъщност ние поканихме хората да станат съучастници в нашето творчество и да експлоатират идеята по същия начин, както ние. Тъй като това нещо да станеш за смях, както знаем, никога не е късно да станеш за смях, ако не знаеш. И по този начин поканихме хората да се научат на нещо ново в музея. Ето. Аз ще помоля колегите малко по-късно, когато имат възможност да пуснат и оригинални плакатите на кампанията, за да видим изходна точка. Ако това е представата за Зайче Сянка, ето това е едно от много готините предложения на хора, които се включват в кампанията. Ако това е представата за мухоморка, ела да видиш истинската. Добре, ами доктор Спасов, всъщност какво реално може да се види в музея? Там има много изчезнали видове вече. В музея могат да се видят много неща. Ние имаме 4 експозиционни етажа и около 1 милион експонати. По-скоро милион инвентирани единици. Разбира се, не всичко е в експозицията, защото... Броите и фосилите, нали? Включва и фосилите, включва минерали, включва растения и животни. Какво за животните? Значи, каролински папагал, тюлен монах, брадат лесоят. Тюленът монах е едно животно, което за съжаление вече не можем да видим в Черно море. Не само по нашото крайбрежие, но въобще в Черно море той изчезна. Аз си спомням, когато бях дете, че съм го виждал. И за съжаление това е вече едно минало. Знаем проблемите на Черно море, изчезването на рибата, замърсяването, застрояването, така че за някои от обитателите вече няма място за сметка на нас. Ако можем да сравним с музеите в други европейски столици, колко е голяма колекцията, сбирката на естествено, че не можем да се мерим с имперските музеи, като британския, като парижкия и прочие, но нашият музей е на първо място на Балканите, а някои от колекциите му, освен че са внушителни, аз говоря и за научните колекции, но те са и уникални. Имаме уникални колекции. Всъщност музеят има двояка функция. От една страна той е научна институция, където учени се занимават с изследване на природата, а от друга страна той, разбира се, е едно културно средище, което има за цел да представя знанията за природата пред обществото. Искате ли сега да отидем до музея там? Директно. Аз там отивам след малко. Не, сега заедно с нашите зрители, заедно с нашия репортер Ники Колев. Би трябвало той да ме чува в момента. Добро утро. Ще отидем в Национален природонаучен музей. Здрасти, Ники. Той има и събеседник. За нас денят започва от най-новата зала на Природонаучния музей в София. До мен събеседник е Димитър Кенаров, поет и журналист. За една друга употреба на Природонаучния музей ще говорим с него. Преди малко по-малко от година той тук направи премиера на своята стихосбирка "Покривни животни". Здравейте! Здравейте! Въпросът ми към Димитър Кенаров е защо
избирате Природно-научния музей за примера на стихосбирката си и отношението ви към животните, които толкова често се появяват в поезията ви, някакъв вид кауза ли е? Да. Самата книга е ориентирана около темата на животните и съответно реших да направя премиерата в музея преди около година и половина. Получи се прекрасно, около диорамите всички гости се бяха настанили. Самата тема за животните ме интересува от много време и това най-вече защото ми струва, че хората прекалено много се концентрират върху самите себе си и върху собственото си значение, върху колко са важни. А всъщност не виждат, че те са част от просто една природа, ние сме просто един вид, така да се каже. И този антропоцентризъм, който съществува в нашата култура, ми се искаше да се разбие по някакъв начин чрез поезията, въпреки че аз ги пиша стихотворенията, а не животните. И съответно затова реших и да се занимавам и с темата за животните, и да пиша за животни, и така цялата книга беше концептуално организирана около животни в различни типове и така нататък. За да не остане някой от зрителите ни с впечатлението, че вие най-буквално описвате животни, нека да поговорим за това излизане от буквалността на животното и да говорим за другите нива на употреба на животното, метафоричните, символните, защото едно препарирано животно, то също е някакъв знак за нещо. Да, разбира се. Поначало езика действа на метафорични нива, символни нива и много често ето тази кампания, която в момента се организира от музея и от зоологическата градина, мисля, че преди това ползваше подобна кампания, е точно за тази разлика между това как разбираме езика буквално и това как езика действа, има и преносни значения, той е също метафоричен. И всъщност ми се струва, че често ми струва, че сме изгубили връзката между думите и нещата, това, което те означават. И всъщност много често елементарно разбираме, нищата мечка е една мечка, която има парцал и ние стъкла. Всъщност кампанията е интересна с това, че връща хората директно към нещата, които думите означават. И поезията по някакъв начин също действа на едно метафорично ниво и ми струва, че тук идва и връзката, че хората са загубили връзката и с животните. Съответно, както са загубили връзката между думите и нещата, често са загубили и връзката с природата, и връзката директно изобщо с околния свят. И все по-малко хора имат баби, дядовци на село, все по-малко деца. И това е хубаво, че музей организира една такава кампания, защото тя някакси връща хората директно към нещата, които думите означават. Така се каже. Много се радвам, че камерата ни разхожда из тази зала. Зад думите. И по този начин ми се струва, че има някаква връзка между литература и природонаучен музей, всъщност. Връщането от една страна в литературата между връзките, които се правят между метафори и думи, и от друга страна тук връзките между животни и това, което и имената на животните. Поезия в Природонаучния музей. Ники, може ли да се включим тук в студиото? Ники? Едно кратко стихотворение ще прочета, какво се казва Коник на Свети Димитър. Съвсем кратичко е. Живея във всеки храм, но никой не ме почита. Казват, това е Свети Димитър, който убива Антихриста. И отминават. Никой не отваря дума за животното, което стои между убиеца и жертвата. Благодаря на нашия гост и лек ден. Добре, много ви благодаря. Чухме и поезия,